Добър ден. Добър ден. Честито. Бойко. Happy birthday. От I'm a little bit older now. She's always young. Винаги си млад. Thank you. Please. Welcome Добре дошъл. Добре заваря. again. Glad to be here. Отново добре дошъл. My friend Бойко. I have to repeat it. Моят приятел Борисов. Бойко, или Биби, Бойко Борисов. I wanted to congratulate you first on your birthday. Първо искам да се възползвам от възможността да And те also поздравя за to рождения ти ден. welcome you and your delegation to Jerusalem. И също така да приветствам с добре дошли We твоята have делегация тук в a Йерусалим. wonderful friendship. Споделяме изключително between добро Bulgaria and приятелство. There is a human bridge of Bulgarian Jews who emigrated to Israel who have the warmest feelings towards Bulgaria. И споделяме и един мост, който е изграден между нашите два народа, между българския и израелския народ. And they've contributed much to Israel. Това именно са българските евреи, които са допринесли изключително много за развитието на Израел. And our friendship goes back many, many years. Нашето приятелство датира от много отдавна. We'll never forget how people of Bulgaria laid on the train tracks and prevented the deportation of Jews in Sofia. И ние никога няма да забравиме миналото, как българските граждани са легнали върху релсите, ЖП релсите, за да предотвратят депортирането на евреите си. We appreciate your efforts against anti-Semitism. Оценяваме всички ваши усилия във връзка с действия срещу антисемитизма. And our common battle against radical Islam И разбира се, и усилията ви в общата ни битка and the срещу terrorism it радикалния ислям. espouses that claim the tragic cost of lives, И не Israelis and по-малко Bulgarians, on срещу the soil борбата of с Bulgaria. тероризма, който редовно води до жертви не само на нашите две страни, но и в международен план. But we're not only fighting the bad, we're working for the good. Но не само се борим с лошото, ние работим и в посока постигане на доброто. And we have great cooperation in so many fields, И затова споделяме изключително добро сътрудничество в редица области. among them health and technology, Сред тези области, разбира се, са здравеопазването, and many more технологиите that we'll discuss today in advance today. и редица други области, които ще имаме възможност днес да дискутираме по време на нашата среща. I want to thank you for your consistent defense of Israel in international forums. И искам също така да благодаря за последователната ви подкрепа и отстояване на интересите на Израел по време на различните международни форуми, в които Including in the участвате, EU. включително и в рамките на Европейския съюз. It's time that all of Europe's leaders understood that Israel is the one that defends the interests, our common interests in the Middle East, both in terms of security and in many, many other ways. И мисля, че е време всички европейски лидери да разберат, че Израел е страната, която отстоява интересите на всички ни в Близкия Изток, както в областта на сигурността, така и в редица други области. And in that spirit of friendship, I welcome you, friend, to Jerusalem again. И в този дух на приятелство, приятелю мой, отново те приветствам в Йерусалим. Добре дошъл! Благодаря за добрите думи. Thank you very much for your kind И words. действително от името на всеки българин благодаря за това, че тази велика държава като Израел, чрез своя министър-председател, каза думите: никога няма да забравиме това, което българския народ е направил за евреите. And here, on behalf of all the Bulgarian people, I would also like to take the opportunity to thank you, to thank Prime Minister who has said the words that are great to hear for any nation, and namely that you will not forget what the Bulgarians have done for Israel and for the Jews. И вчера на срещата на Американския еврейски комитет, който за първи път е извън Вашингтон в Йерусалим. I also had the opportunity yesterday to participate in the American Jewish Committee's Congress, which for the first time was held outside Washington, D.C. Беше изключително трогателно, защото когато
говорихме за подвига на българския народ, всички станаха прави и ръкопляскаха. And it was a very touching moment for me when we started discussing the issues of the feat of the Bulgarians in relation to saving its Jews during the Holocaust. Everyone stood up and started clapping. Защото от дистанцията на времето сега може да не оценяваме, но ако за миг си представиме фашистския режим, Хитлер, Гьоринг, Гьобелс и българския народ да се опълчи на тази машина, това действително е подвиг. In the present day, it is hard for us to directly understand what fascism was, and in the context of what we know about Göring Goebbels, it is very hard to imagine, but definitely worth the awe of what these people did to achieve the feat of saving the Jews. И сега взимаме трудни решения, но тогава било изключително трудно. Today, we also are faced with difficult decisions that we sometimes need to take, but back then it was much more difficult. Септември месец се надявам заедно да откриеме два идентични паметника. Единия вече е поставен в София, другия ще е в Тел Авив за именно този подвиг. And in September, you and I presume, are going to lay the foundations to open the new monument that will commemorate this feat of the Bulgarians here in Israel, the same identical one as the one we already have in Bulgaria. Когато пътувахме насам с вице-премиера Дончев, министъра на просветата Краси Вълчев, с шефа на ДАНС, началника на моя кабинет, им казах, сега ще видите един човек, който е световен талант в това да е най-добър приятел до камината на президента Тръмп и да е с президента Путин на парада в Москва. And on my way here, as I was traveling with my deputy prime minister, Mr. Donchev, with our minister of education, Mr. Volchev, with the head of our state agency for national security, and with my chief of staff, I was telling them that you will now get to meet a global talent. Someone who is best friends and is able to, at the same time, sit at the fireplace with Mr. Trump and also side by side with Putin in Moscow during the parade. It happens occasionally. Случва се понякога. Да, така че имаме много теми да обсъдиме. But yes, I agree with you. We have quite a few topics to discuss today. Не винаги отношенията и между Европейския съюз и Израел са на висотата, която трябва да бъдат. The relations between the EU and Israel are not always at their height, at least not as good as we would like to see them to be. Аз винаги съм считал, че Израел е изключително важен за сигурността и стабилността в Близкия Изток. But I personally have always considered Israel as crucial and extremely important in terms of security in the Middle East and globally. Надявам се истински мирните споразумения да се подпишат. I do hope that all the peace agreements are signed. А що се касае в сферата на високите технологии, особено ще разговаряме дали не можем да направим и съвместно производство в областта на отбраната. But also here I would like to broach the topic of high tech and the possibility of maybe partnering up and manufacturing together products in the area of defense, high tech in the area of defense. Особено в това изключително модерно и силно оръжие, което са дроновете. Especially maybe focusing on this new state-of-the-art weapon or means of facilitating defense, and namely the drones. Не знам дали знаете, но нашите военни пилоти и на Израел провеждат в България седмици наред въздушни боеве. I am not sure if you're aware, but both the Israeli and Bulgarian fighter pilots for several weeks during the year carry out joint exercises. Това го договорихме в предишните си срещи и са изключително полезни за тях. And I think we've discussed it on earlier occasions, and I can assure you once again this is extremely helpful and useful to our side and hopefully to your side as В well. сферата на медицинската апаратура, на фармацията, на земеделието. Also, I hope that we will be able to deepen our partnership in the area of healthcare, in the area of pharmaceuticals. Да не пропусна да благодаря. Знаете, България е страна наблюдател в Международния алианс за възпоменание на Холокоста.
And also one thing that I definitely would not like to miss to mention here is that Bulgaria is an observer within the International Alliance for the Remembrance of the Holocaust. И лично Биби Нетаняху помага много и тази година ще стане постоянен член. And with the support and help of Bibi Netanyahu, this year we will also become a full-fledged member. Thank you. We've accomplished so much since we first met many years ago. Много благодаря и мога да кажа, че сме постигнали изключително много от както за първи път се запознахме преди много години в Тел Авив. And our personal friendship reflects the friendship between our peoples and our countries. И нашето лично приятелство, мисля, че е отражение и на приятелството, което съществува между нашите две държави и нашите народи. И за това искам много да ти благодаря и благодаря и за доброто сътрудничество в областта на сигурността. Нашите разузнавателни и контраразузнавателни служби обменят необходимия обмен информация в името на световния мир. Our intelligence and counterintelligence services maintain good rapport and cooperate and exchange information jointly in the name of global peace. Indeed. Well, thank you. And before we go upstairs, I would like to say on the matter of terrorism something in Hebrew. Много благодаря за това. Сега, ако ми позволите, искам и по темата за тероризма да кажа нещо на иврит. לפני כמה שבועות נפגע ונהרג לוחם דובדבן, ואנחנו בזמן האבל הגדול הזה אנחנו הבטחנו שאנחנו נמצא את המחבל שהרג אותו, את רונן לוברסקי, זיכרונו לברכה. В Ирак бе убит един израелец, да бъде светла неговата памет. היום אני רוצה לברך את צה"ל ואת השב"כ על פעילות מודיעינית ומבצעית מאוד מרשימה. Днес аз бих искал да поздравя армията и службата за вътрешна сигурност за тяхните умели действия, които предотвратяват... לוחם דובדבן הוא שנהרג, זה יחידת דובדבן היא שתפסה את המחבל, ואנחנו נמשיך למצות את הדין בכל מי שמנסה לפגוע או פוגע באזרחי ישראל או בחיילינו. Убитият войник е от Черешовата дивизия Дувдеван и той е един от най-добрите от армията и от дивизията, които бранят мира и сигурността на Израел. תודה רבה לכם. Благодаря ви.